Днес бързо, лесно, вкусно. Стефани ще ви предложи интересна салата с броколи, мариновани лютичушки и авокадо. А Росен ще приготви страта. Вкусна запечена закуска с хляб, бекон и сирене. Започваме, останете с нас. Здравейте, скъпи приятели! Днес ще направя една страхотна закуска, а защо не и обяд. Названието е страта. Това е вид хлебен пудинг, идва от Америка, Северна Америка. Там я приготвят главно за закуска. Това е от рецептите, които обичам да правя, защото са изпълними от 90% от хората. Нищо трудно не намирам в приготвянето на една такава рецепта. Виждате, имам пресен спанак, филии, тостерен хляб, прясно и кисело мляко, яйца, малко сирене, масло. Иначе казано, това ще са ни пластовете, платките от хляб, а пък вече ще има плънка и отделно яйчна смес. Наподобява фритатата или киша. Общо взето, сега ще видите. Първото нещо е да направя яйчната смес. Имам 5 яйца. Ще се получи нещо като пържени филийки в солен вариант. Американците впрочем го приготвят от вечерта. Един вид правят попара, за да може хляба хубаво да се накисне. Сутринта стават, вкарват го във фурната за 20 минути и ядат топла закуска, което никак не е лош вариант, но може и директно приготвено да отиде във фурната, както ще направя и аз. Яйцата ще ги разбия заедно с няколко лъжици кисело мляко и за да стане по-пухкава сместа, вътре слагам една чаяна лъжичка сода. Леко разбърквам, за да може да почне да шупва, да се активира. През това време с телената бъркалка разбивам яйцата. Прибавям вътре прясно мляко. То ще ни е нужно, за да бъде лека яйчната смес и да могат достатъчно добре да се напоят филийките хляб. На 5 яйца слагам около 200 мл прясно мляко и по-малко от 100 мл кисело мляко. С малко сода, разбира се, можете и да не слагате сода. Яйцата пак до голяма степен ще свършат тази работа, но така ще стане сместа по-въздушна. Разбивам, слагам и малко сол, може, разбира се, и черен пипер. И сместа ми е готова. Оставям я на страна и тук на тигана до мен ще направя една част от плънката. Избрал съм по-мазничък варено пушен бекон. Ще го комбинирам с малко лук, за да може хем бекона да не стои варен вътре в сместа, хем да си пусне мазнинката, да се позапече и по този начин ще овкуси и нарязания лук, защото не че не можете да сложите всичко, да не минавате през котлон тези продукти и да не сложите всичко в тавичката, но аз лично няма как да сложа суров, абсолютно необработен лук и такъв тип бекон в сместа. Някак си не ми звучи добре, няма и да стане достатъчно вкусно. Затова нарязвам си лука на ситно, взимам от бекона и него го нарязвам ето по този начин.
Между другото се продава на все повече места един студено пушен бекон, нарязан на лентички или на купчета. Спокойно можете да го използвате за тази рецепта. Крайна сметка, какъвто имате, можете да използвате шунка или някакъв друг колбас. Българина обича шпеков салам, така че няма нищо лошо в това. Както и друг път съм правил, бекон и лук смесвам ги заедно. И когато ги сложите в добре нагорещен тиган, се получава една много равномерна карамелизация на лука, защото той има също известни захари. Бекона пуска от мазнинката си и става много вкусно за кратко време. Енергично разбъркване постоянно и силен тиган, нагорещен тиган, за да се получи именно този ефект. Сами разбирате, че когато направим тази плънка, един от компонентите, ами ще стане вкусно. Това е абсолютно достатъчно. Леко жарнати лук и бекон. От тук нататъка всичко ще се готви във фурната, както казах, поне още 20 на минути. А пък вкуса вече сме го постигнали. Какво правим от тук нататъка? Взимам подходяща тавичка. Има два варианта за приготвянето на тази страва. Можете филиите хляб да ги накъсате на парчета, да си направите млечната заливка, както постъпих аз, и в тавичката да разхвърляте всичко. Късовете хляб, плънката. Тук можете да сложите различни видове сирене, различни зеленчуци. Аз съм си приготвил много свеж бейби спанак, но можете да сложите броколи, можете да сложите малко тиквичка. Въобще, много можете да импровизирате в тази рецепта. Задължително обаче в съда, в който ще я приготвите, да бъде добре намазан с масло, защото то ще придаде необходимия вкус и омазняване на всичко. Може и с зехтин, разбира се, но освен това масло и мазниката от бекона, нищо друго няма да слагам, изключвам сиренето. И сега започвам да си подготвям хляба. Добре намазаната тавичка с масло, тъй като тук няма как да се съберат цели филии. Ще има и цели и разполовени, за да мога добре да запълня пространството. Разполовявам си няколко, след което започвам да подреждам. Преди това обаче, току-що се сетих, че съм забравил една съставка в яйчно-млечната смес, а това е една лъжица дижонска горчица за леко по-интензивен вкус и лека пикантност. Слагам я вътре, доразбърквам, за да се хомогенизира. И започвам да си топя филийките. Ето така. Не дейте да ги топите много, както запържени филийки, но все пак финално ще залея с останалата смес. Затова не е нужно да се престаравам. Идеята е плътно да покрия дъното, да има отделни пластове, все едно редим лазаня, а пък ако предпочитате, пак казвам спокойно, можете да начупите на залци хляба,
да разпръснете между залците хляб от плънката и отгоре да залеете с сместа. Също не е лош вариант. След което слагам вътре от бекона. Слагам половината от плънката, защото ще имам още един среден пласт. Разпределям. След което вътре слагам малко листенца свеж спанак. Не е нужно да бъде нарязан, защото всичко тепърва ще се пече. Можете да сложите всякакъв вид сирене. По-твърдо, по-меко, кашкавал. Можете да сложите и българско бяло сирене. Няма никакъв проблем. Аз ще сложа малко по-зряла гауда. Аз лично много я обичам. Много е вкусна и когато я комбинирате с панака, бекона и яйчната смес, ох, леле, става уникално. Настъргвам ето така. Не ни трябва голямо количество. Тя ще придаде достатъчен вкус, след което продължавам по същия начин да правя още един пласт. Наистина е лесно, нали? Нищо трудно, а пък резултата си заслужава. Хитро правят американците, приготвяйки си я от вечерта и сутринта само да влезе във фурната, докато си отворят очите, тя е готова и я ядат топла. Разпределям останалото количество бекон, спанак, още малко сиренце, и преди да сложа последния слой, за да съм сигурен, че достатъчно от млечната смес ще проникне във вътрешността, ще се застраховам. Ето така, заливам с една част, след което слагам последните филийки. Ето така, заливам с останалата смес. Абсолютно съм преценил количеството на сместа. Накрая, за златист цвят, още малко от сиренето. И тази вкусотия влиза във фурната до готовност. Ще го познаете, ще се надигне от содата, от яйцата. Температурата не трябва да ви е много силна на фурната, имам предвид. Не повече от 170 градуса, между 20 и 30 минути. Ама че вкусно! Ето я и моята страта, погледнете. Точно при изваждането от фурната се беше надигнала и така няколко сантиметра отгоре над повърхността, но сега поистина, което е нужно, за да отрежа едно хубаво парче и да видим какво се е получило. Това е просто една закуска с хляб, бекон, лук, яйчно-млечна смес и малко сирене. Защо не? Бързо, лесно и вкусно. Всъщност не мога да не опитам. Днес вино няма да пия, тъй като на закуска не ми се случва често,
Затова ще оставя тази привилегия на Стефани. Това беше от мен. Останете и с нея, за да видите какво ще ви забърка тя. Чао! На фона на всички тези тежки рецепти през зимата и през есента, имаме нужда от време на време да регулираме с нещо по-лекичко като храна, особено аз като жена, която се опитва да се грижа за килограмите си, въпреки че не ми се получава, се опитвам да се храня здравословно. Днес ще приготвим една салата с броколи, който е един много хубав сезонен зеленчук, защото е кореноплоден, има го навсякъде и то в доста добро качество. Едни чушки халапеньо, които в България всички смятат, че са много люти, а те всъщност са леко пикантни и изключително свежи като вкус. С тях ще направим една бърза торшийка след малко. И естествено авокадо, което стана напоследък, в последните няколко години, много популярно в България, с това, че хем придава структура, хем е един изключително полезен зеленчук, богат на полезни мазнини. Него ще го оставим пресен, разбира се, за по-късно и това, с което ще започнем торшийката от халапеньо. Имаме оцет, естествено, захар и вода. Това е една класическа марината, бърза или бърза торшийка. Авокадото е нещо, което носи много на киселинност, съответно торшия би било подходящо. Така пиперливостта на халапеньото, със свежестта на броколито, което ще бланшираме, за да може да извадим от него ползите и съответно да го направим в един хубав зелен цвят. И авокадото ще станат невероятна комбинация. Оставям настрани да заври, през това време ще нарежа чушките. Маринатата не трябва да увира и да се редуцира, трябва само да кипне и заливаме халапеньото. Нарязвам на шайбички по диагонал, защото така ще изглежда по-красиво. Имайте предвид, че халапеньото е внос на люта чушка, която е съвсем леко пикантна, даже дори не точно пикантна. Бихте могли да използвате на нейно място типичната българска шипка, която е доста по-лютичка. Все пак ние правим една салата, в която се опитваме да запазим свежестта и да не преобладава лютото, затова аз предпочетох този сорт. Мисля, че маринатата вече е готова. Виждате, че имам приготвен червен лук, който можете и да включите към маринатата, но аз предпочитам да има повече пресни продукти в тази салата. И преди сме правили такъв тип бърза торшия, бихте могли да я оставите за по-дълго време, но в случая за 20-30 минути е достатъчно, 20-ина за мен, докато си приготвя останалите продукти. Сложила съм вода да завира за бланширането, преминавам към почистването на броколито. Доста е нетипично за българите, но не е нищо ненормално, че дори и тези зеленчуци се ядат в сурово състояние. Ние нямаме такива навици. Аз искам съвсем леко да бланширам, да омекотя броколито и да запазя цвета, а ми прави впечатление, че всички, които консумирате броколи, го преварявате и няма абсолютно никакъв смисъл, защото то губи своите полезни качества. Ще използвам розичките. Запазете стъблото на зеленчуците, те са изключително подходящи при други рецепти, било то някакъв вид гарнитура, дори и зеленчуци на скара. И най-добрият уплътнител на крем-супите всъщност е стъблото на всички видове кореноплодни. Така както ядем суров карфьол, аз го обожавам, сурово зеле, по същия начин и броколито е доста вкусно. Една друга тайна от мен, ако добавите към картофено пюре коренчето от броколито, също става много вкусно и един доста хитър начин на майките да накарат децата си да ядат броколи, ако на тях не им харесва. Розичките някои ще разполовя ето така, ще оставя по-малки и по-големи, за да имам накрая една красива презентация в чинията с различни форми. Най-важното за презентацията, когато говорим в професионален план, разбира се, е да има различни форми и структури. Това се опитваме да направим и вкъщи, за да може да впечатлим семейството си и гостите си.
Понеже това не е гарнитура, е салата, розичките трябва да бъдат малко по-дребнички, удобни, като една хапка и във формата на всички останали зеленчуци, които ще използваме. В леко подсолена вода слагам броколито за няколко секунди. Най-лесният начин да разберете кога е готово, когато зеленият цвят стане малко по-наситен от обичайното. Минаха 3-4 минутки. Искам да ви покажа как изглежда цвета на броколито. По-зелен, по-свеж. Отцеждам. Оставям настрани и преминавам към нарязването на останалите продукти. Не е ли красива комбинацията от това активно зелено и това хубаво лилаво? Червения лук е много по-подходящ за салати, защото е по-сладък, по-свежичък. Имаме една красива комбинация от само зелени неща, които са изключително полезни. Няма да прекалявам естествено с него, оставям настрани, продължавам с авокадото. Тук оставям избора на вас как да бъде нарязан то в салатата. Аз ще ви покажа един мой трик. Изваждам по-голямата половинка от авокадото с лъжица. Когато авокадото е достатъчно хубаво, това би трябвало да стане много лесно, без да се разкашка. Аз съм избрала именно такова. По абсолютно същия начин и при десертите, когато правим пайове с ябълки, с круши. Просто го оставям ето така на тънки слайсове. В тази форма, защото по абсолютно същия начин ще бъде прехвърлено в чинията. Продължавам с декорирането. Лимон имаме накрая за гарниране и филиран бадем за малко хрупкавост в самата салата. На дъното поставям розичките от броколи. Дори и когато правя салата, искам в чинията да изглежда красиво. Така ще ми е още по-вкусно. Взимам от чушчиците, които вече са се мариновали достатъчно. Нито са омекнали твърде много, запазили са своята хрупкавост. Придали сме им малко киселинност. Имайте предвид какво количество лимон ще сложите, когато вкусявате салатата, защото все пак това е бърза туршийка от чушки. Лука ще намачкаме ето така предварително. Тъй като много ми харесва този зелен цвят, искам да го оставя, ще сложа и малко по-едри парченца от магданоза, за да се вижда по-добре. Тук отново не прекалявам с количеството, понеже магданоза е така една доста интензивна подправка, която не всеки харесва, но пък е много полезна. Добавям мъничко лимон. Добавям и мъничко зехтин, не прекалявам, защото все пак имаме авокадо в салатата. Още съвсем мъничко сол. Прехвърлям авокадото ето по този начин в чинията. Финалният штрих към тази салата, която изглежда чудесно и като цветове и съм сигурна, че е много вкусна, са филираните бадеми. Приготвих ви я с броколи, мариновани чушчици халапеньо, пресен червен лук, пресен магданоз и всичко, което трябва да добавя към нея е чаша бяло вино. До скоро и до нови срещи!
Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.